В отговор на въпроса на Виолета Динева за дископатия и болки в целия гръб, както и чувството на вина и страх. Каква е взаимовръзката между болките в гърба и емоциите? Това е наистина много интересна тема, която може да разгледаме много набързо. Неотработените ни емоции, когато не изпитваме, или т.е. по-скоро изпитваме тези емоции, но ги задържаме вътре в себе си, също може да се натрупа напрежение в нервната система и мускулите и в един момент да усетим някъде болки и схващания, които не минават от стандартни методи на лечение. Нашата гимнастика Active Sitting помага на нервната система, така че бих ти препоръчал да правиш редовно нашата гимнастика от главата до стъпалата, гимнастиката Active Sitting. Тя има техники за успокояване на емоциите и нервната система, има и техники за подобряване работата на мускулите и инервацията към тях. Така че можеш да започнеш редовно с нашата гимнастика и ти гарантирам, че ще се чувстваш много по-добре и ще тръгне този процес на успокоение.